Здравейте отново, приятели! Местата, които посетихме в събота са много и се наложи да ги разделим на няколко клипа. След сутрешната разходка до село Любовище и закуска в Димчова къща, продължаваме съботата с посещение на Роженския манастир Рождество Богородично. Прогнозата е дъжд с гръмотевици и за това потегляме с вярното Соренто. Паркираме в подножието на манастира, където започва черен път към следващата ни дестинация за деня – село Златолист. Тук се намира гробът на Яне Сандански. Църквата Свети Кирил и Методий, построена на мястото по негова инициатива година преди смъртта му 1915 година, е огромна, но неактивна. Видни са ремонтни дейности, конструкцията е стабилизирана с бетонови пояси и колони, но реставрацията е недовършена. 100 метра по-нагоре е паркингът на Роженския манастир Рождество Богородично. Подходът към манастира е и начало на екопътеката към Мелник, която пропускаме за съжаление поради прогнозата. Но както вече знаете от предходния клип, успяхме да пробваме в неделя преди закуска. Малкият парк от паркинга до манастира е изключително зелен и поддържан и съвсем скоро достигаме входа. Мястото е много оживено и живописно. Средновековният Роженски манастир Рождество Богородично е най-големият в Пирин. Ранната му история не е изяснена. Косвени данни сочат за съществуването му през 13 век. Главната църква датира от 16 век, като в края на века е украсена с стенописи. Попаднахме на стенопис на Свети Христофор, изобразен с агнешка глава, нещо, което не сме виждали никъде другаде. В началото на 17 век е изписана фасадата на главния храм. В църквата се намира и копие от края на 18 век на икона на Света Богородица Портаитиса или Вратарница. Продължаваме по около 5 км черен път към село Златолист и църквата Свети Георги. Пътят е без коловози, проходим и за нормални автомобили, а усещането е малко като на сафари.
Църквата Свети Георги и дворът ти са пълни с поклонници. Самата църква е вкопана и отвътре изглежда доста по-голяма, отколкото отвън. Тук за втори път за деня видяхме Свети Христофор изобразен с агнешка глава. Трябва да проверим историята за тези стенописи. В началото на миналия век тук е живяла пророчицата преподобна Стойна, сочена като предшественичка на баба Ванга. В двора на църквата е изграден мемориал при гроба на пророчицата. Дворът краси също и 1300 годишен вековен чинар. Последвайте ни, за да разберете какво се случи още в събота. Очакват ни още много интересни места.